Златко Стоев от отбора на Оптимист. 5-0 крайен резултат срещу отбора на БСФЛ. Няколко думи за изминалата среща. Как протече сега? Изминалата среща протече доста по-трудно, отколкото очаквахме. Така, отбора на БСФЛ е в по-ниските нива на класирането, но ние не подходихме с нужното уважение към тях и първото по време беше 0-0. Дори момчетата удариха греда. Ние също изтървахме няколко положения, но със сигурност не преминаха първите 25 минути, както бихме желали. Второто по време вече след като вкарахме първия гол, оттам нататък нещата са доста по-лесни за нас. И логично вкарахме и още, но определено можехме да се представим по-добре. Проблемът беше слабата концентрация на вашия отбор в първите 25 минути или силната игра на БСФЛ? Бих казал по малко и от двете неща. Със сигурност момчетата, които не бяха противници днес, играха доста нахъсано, така показаха спортна злоба, показаха и немалки умения, но ако бяхме подходили с нужната концентрация, със сигурност нещата щяха да са в нормалното русло за нас още първото по време. Важното е, че в края на матча си спечелихме убедително, продължаваме да трупаме стабилна голова разлика и вече сме общо взето единственият отбор, който има само една загуба. Въпрос на време е да се изкачим там, където ни е мястото. Кои момчета от вашия отбор дърпаха отбора напред? Аз и в предишното интервю казах, че при нас няма само титуляри и само резерви, всички се въртим, всички имаме общо взето еднакъв статут. И когато влезе някой е абсолютно равностоен на този, когото е сменил. И това си и личи, защото когато влезе някой и знае, че ще бъде сменен, успява да даде така доста повече сили от себе си и след като се измени, влиза другия и така. По сезона някакви нови попълнения очаквате ли? Не съм запознат с трансферната политика на отбора, но предполагам, че може и да има някакво движение, но няма да е толкова значително. Контузиите как са в отбора? Малко по малко всичко се влиза в релси. Предполагам, че скоро време абсолютно всички ще са на линия. Има едно момче, което от известно време не може да дойде, но всички останали сме на линия. За кой футболист става въпрос? Става въпрос за Христо Цветков, сърцето на отбора. Добре, да ви пожелаем бързо възстановяване тогава и всичко добро на... Всичко добро и на вас. Добре.